Ты какая еще купила? И сега блъскайте. А? Не ли хора? Ти трябва да снимате хора? Да. Аз не там, там в едно с кутите. Дай напред, над дупката. Над дупката има едно капаче. Къде? Калдро, да? Карай с пръста. Хвърли го там. Вътре чакай. Хвърли го там. Ти сега снима ли? Аз отде да знам, снима ли? Разбирам ли? Ай, спиламе ли двамата? Ай, давай. Давай. Videoda şu kamera şey oldu Belgin. Belgin de geçtin ha. Виж, тъй прави. Тъй ръката и тъй бутай се. Но не са отворени просто. Затвори ги. Тъй и бутай. Давай. Давай, бутай. Плаш ли? Давай. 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 Че не си спира? Давай, ще помагам. Давай. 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 Максата. Давай, нищо няма да стане. Виж сега какво става. Ела. Ти как се да доближава? Мога сега? Добре.